Здравейте, вие гледате Портрети на лекари. Днес ще ви запозная с доктор Ивайло Якимов, спортен лекар. Здравейте. Здравейте. Благодаря за участието ви в нашата рубрика. Нека първо да започнем с стандартния ни въпрос. Защо решихте да се занимавате с медицина? Кога избрахте тази професия, толкова трудна, с постоянно учене и четене? И защо точно тази специалност? Първо избрах да уча и работя медицина по семейни причини, тъй като имам лекари, медицински работници в моя род и това така някакси ми е било постоянното обкръжение, още от ученик в различни прояви с здравна насоченост в сферата на Български червен кръст. Така че може би това беше естествено продължение на като потомък на медицински работници. От друга страна, след като завърших медицина, завърших следването си, винаги съм гледал с едно око към спорта, тъй като сам съм спортувал, макар и не на елитно професионално ниво, но спортът е бил част от моя живот, докато съм бил юноша, в младежките ми години и спортната медицина определено беше една изключително интересна специалност за мен. Казвате, че откриването на точния специалист понякога се оказва по-лесно, отколкото си мислите. Означава ли това, че пациентите, или поне повечето от тях, трудно изминават пътя, за да открият точния специалист за своето състояние? Понякога наистина откриването на точния специалист е малко труден процес. Например, при мен много от пациентите смятат, че след като моята специалност е спортна медицина, аз работя само с спортисти, което не е така. Имам достатъчно пациенти и сега включително и в частната си практика идват пациенти с битови травми, с проблеми с теглото, с различни други заболявания, за които аз мога да съм полезен. Какви са казусите, с които най-често се сблъсквате в практиката си? Естествено, спортният и битовият травматизъм са най-честите поводи моите пациенти да ме посещават. Аз имам значителен опит в лечението и възстановяването от различни травми, тъй като спортната медицина дава възможност за изключително много контакти извън стандартното образование, извън стандартната практика, включително и в чужбина. Аз съм имал много интересни творчески контакти с лекари от космическата, от морската медицина, така, както се казва, медицината със специално предназначение, откъдето съм видял и научил изключително интересни неща.